Рибинск, Русия. Името на града идва от изобилието на риба в района му, разположен в басейна на Волга, сред много реки и езера. Първото му име е Шексна, устие на река Шексна, Шексна фино-угорски от Шех, устрица, ветрастение плюс на ляв приток. След това е преименуван на Рибная Слобода, рибно селище, после е преименуван на Щербаков, на Александър Щербаков, съветски държавник, живял в града. Щербак, това означава човек без зъби. След това пак е преименуван. Връща си името Рибинск, после пак е преименуван. Наречен е Андропов, на името на друг съветски ръководител Юрий Андропов. Това име се задържа до перестройката на Горбачов, когато си му е върнато старото име Рибинск, което показва, че поне за сега здравият разум надделява. Може би докато се явят желаящи да увековечат някой свой политически лидер, още повече, че рибите не могат да говорят, за да си защитят името.